Здравейте! Включвам се от колата. Ще ходим днес в Кева на концерт. У-у-у, понеже много хора казаха от вас, че искат да гледат такива неща. И съм съгласна, просто понякога съм прекалено in the middle of things. И забравям, че трябва да снимам. Прима в среда ходих на репетитор. Имах намерение да правя влог, но не се случиха нещата. Ще ходим на промо на едно EP. Мерси на Димана, че ми препоръча евента. Роберта Димана от Лопатарка, Лютеница проектите. И само да ви покажа, днес ще ходим на това EP промо на Вежди в Кева, както виждате 26.11. И сапорта са следните артисти. Аз знам от Димана от Лютеница. Димана е мега яка мацка, вие сте виждали вече едно видео с нея в моя канал. Междувременно също така едитвам едно видео в Premiere Pro, което подготвям за вас за другата седмица и се надявам днес да успеем да си направим един готин влог от Кева, за да видите какво е в малко по маничките специфични барове. Якото нещо в момента е, че концертите започват да се случват. Вече има места, на които може да посетите, стига да имате зелен сертификат. Така че супер, трябва да подкрепяме сцената, трябва да подкрепяме артистите. Винаги се опитвам да съпортвам, когато мога, локални такива артисти. Съответно, да си купувам мърч, ако мога. Влизам да си плащам входа, тъй като доста често хората предлагат да не си плащам. Но аз предпочитам, честно казано, да го правя, за да подкрепям хората. Сега, Good Question се казва EP-то на Вежди. Сега ще си го пуснем и ще спреме радиото. Така. Светра Нирвана, започна нещо друго. Пускаме си. Да видим дали ще успеем да си намериме нещо на Вежди. Влизам сега на Facebook страницата. Я да ви покажа какво гледам аз. Така, я да видим сега. Оп. Ето така. Musician Band. Тук е Вента. Така, трябваше да се преместя, защото се мурдахме с колата. В офиса съм. Понеже имам разни неща да свърша, но междувременно бяхме стигнали до тук. Да разгледаме на Вежди Facebook страницата. Няма други евенти. Така, я да видим, някакви видеа няма. Така че ще бъде цяла мистерия, май. Така изглежда. Да, както виждам, снимка има само. Добре, нека да влезем на евента, да видим там какво са описали. Обикновено, когато отивам на такъв тип събития, се опитвам да преслушам артиста, за да мога да разбера каква е естетиката, да видя как се описват и да се опитам да вникна в това, което артиста е решил, че иска да каже, и също така в звука на самия артист. Това, което виждам тук, пише: непознати пътеки, потопени в дълбоки води от Вежди и гостите изпълнители. Не ми звучи като нищо. Нали, честно казано, ми е супер интересно. Даже ще си лайк на страницата, за да видиме като има други евенти. Добре, сега искаме да видим и другите артисти, лайнъпа. Те са доста, 5 човека са. Дай да видим какво имат в YouTube. Така, Симона Николова, На Бочашка Фада. Добре, първи сингъл преди 2 месеца. Дайте да си го пуснеме. Lovely.
те гърдите кожата ще стане хладна. Точно както в мечтите ни, на земята ще лежим завинаги. От малка гледам те с влажни очи, как ми носиш само неприятности. А какъв красив комплимент, да ме гледаш този поглед зелен. За последно ще се изчервя, докато ме галиш по бузата. И без да ще ти прошепна, колко съм щастлива. От малко гледам те с влажни очи, как ми носиш само неприятности. А какъв красив комплимент, да ме гледаш този поглед зелен. От малко гледам те с влажни очи, как ми носиш само неприятности. А какъв красив комплимент, да лежиш до мен той студен. Ето че още беше кратка, ела пак на почашка фада. Добре, нека така се обърна да ме виждате по-окей. Това парче ми прилича на нещо излязло преди няколко години, когато тази естетика тепърва навлизаше. Прилича ми на едно EP на Ели Инграм от към вокали. Има, нали така, доста ambient-ени специфични ефекти върху вокалите, които се използват. Ще сложа сампъл ето тук и сега. In the thunder and rain, you stare into my eyes. I can feel your hand. Та, надявам се, разбрахте какво имам предвид. На мен прилича на такъв тип артист, като личи си, че е млада, но пък готино, че прави такива неща. Клипа е доста do it yourself, малко е такъв по-инди, естетически погледна. От мен ми е интересно, че може ли да пее така на живо, защото такъв тип delivery е малко трудно да се изкара на живо. Предполагам, че най-вероятно ще бъде с някакви семпли, или ще си ги прави на място, или ще си пусне някакъв инструментал. Това с банда ми се струва, че няма как да се случи, но може и да греша, така че ще видим до вечера как ще се справи си Сирена. Надявам се, така и се чете Ника. Артист не има. Така, имаме още 5 артиста. Да видим нататък какво предстои. Лютеница знаем. Както ви казах, това е наша вече познайница, много силна. Димана от Опатарка. Ето го акаунта на Димана. Мен ми се иска да ви пусна Беля Портокал. Не, че тежко се оплаквам, нещо 3 дни ме преследва. Детектът Димана няма и това да разследва. Резерва задния си чоп, винаги имам, взимам. Мерки по пижама, да не излизам, кимам. Буде той, тук е тази мръсна градина на грима. Пис на ми, всеки ден на време той и да взима. И да ме гледа с непростима пантонима. Рима, няма вина, мен не избра. Не знам де му ли, спрака ли, не са тъната, кака ли. На мен лично на нищо не ми прилича. Да се крие ли, да пие ли, ракия, да изпие ли. Не знам дали времето ми не изтича. Почвам лече леко да се притеснявам, оценявам всеки миг, в който пак не се обяснявам, потвърждавам положението за много трипично. Виж по, мисля, че това се превръща в нещо лично, то е така, когато взимам всяко важно решение, зле ми, ставя малките детали под съмнение, доверие на себе си да нямам доверие и да бъда несигурно това настроение. Може би трябва да се пробвам да бъда гостоприемна, представи си тази каза, се окажа ли земна небрежда, бягам за качението си да прогледам, ще взема дълго на края. Има ли нужда от баня? Главата му ще погаря. Але няма да се хваля, но направи по-голяма партия до без поведи. Удушава не при да го разбавих и съветни. Така е ли иначе прекарваме времето си заедно, по-добре да пускам музика, не ме пипи защо.
пипнеш, пипо ли си легал сега? Дъгата ли искаш да пипнеш, може ли даш да пипнеш сега? Дъгата ли може да пипнеш, пипо ли си легал сега? Дъгата ли искаш да пипнеш? Взето това е Роберта Димана или проекта и лютеница. Аз лично се кефя на такива неща, но съм супер пристрастна, защото Роберта ме кефи. Така че ми е интересно на живо как ще ги направя нещата. Аз си изпуснах до момента всичките концерти, за съжаление, но на този ще бъда. Така, проверихме вече за Вежди и Писет. Имаме още няколко артиста да проверим. Те, нещата от живота. Винаги звънят за доставка, когато не си у вас. Но продължаваме с следващия артист, който е YMPRL. Доколкото виждам, това е човек, който продуцира Григовор, което е интересно. Ако чувате този шум от аларма, моля ви, игнорирайте го. Добре, това очевидно е някой, който работи с Tron, Bobby, Gena, Low Hit, и е някой, който се занимава с продуциране. Мартин Николов, успях да намеря името му в YouTube. Сега ще пробваме да го намериме в Facebook. Но така, интересни неща се заформят. Виждам тук, че Алекс Веждаров, който всъщност е Алекс от Вежди, е шернал нещо на Богомски и този артист, така че сега ще го пуснем да го чуем. И също така имат заедно няколко парчета от миналата година. Супер, много яко, така че дайте да чуем, стана ми интересно. Сега дори не мисля, че си стягам врата някакво. Не е вратни пържоли бегомски. Не съм плейбой, не играя карти. Три върти долу, защото са без панти. С господи Мартин на твой локскрин. Два мъже и половина, аз съм Чарли Шин. Работа и работа, не пазиш баланс. Аз нахувам в черри Air Force One. Скучен си като Алохан Дас. Отчаян си, втори тото шанс. Салто на врата ти вече колко много пъти. Качвам ти се на главата, но сега поне го стъпих.
пада ти, че не тук и ти останаха. Прането са търкът ти, помагам да погледнеш към небето. Шесто темпо туша, уши с огън ще отпуша. Скок свежен, стара школа, известия излиза. Моторола, баща с колан, ще те стяга. Отпусна коленете, мъртва тяга. Кредит с кредит, без валута, водата ти разреждам с белука. Ни каса, сука са нула, каса де, папел чувствите, не си все. Едно баща ти тук те е довел. Не ге дам футбол, но съм спълен арсенал. Скоро втория ми дом ще е първи терминал. Рапъри гонят рапъри, композитори чуват банкноти. Календара ще те промени, едно в едно, а играш за реми. Рапъри гонят рапъри, композитори чуват банкноти. Календара ще те промени, едно в едно, а играш за реми. Стандарт или беро, все едно, игла все едно. Опитвам се да намеря, кого наричаш бро. Ръкато рендета, ножиците за колета. Кво става, че е дърбоп, прибери си пистолета. Върда се пука, видели се кука, за трешетки сутъщна скука. Дрямка на сянка, това не е гатанка, това е твой песен, бартер за ушанка. Идваме на феста, PCR теста, имаш го от мен. Селска честна, падаш от 100, вечеря в мол, седмата маса, моя отбор. Полусединител, кариера на любител, капачки на Луна парк. Коленете са под прицел, 2 лева на цяло. Чух, че куче, куче яло, от червени бихове, само на мен се е доспало. Стъпка на шахта за раждане, акта като образец, сложен в рамка, дъвка, шок. Карам в смок, аватар за пример, снимката е сток. Тук си за спора, той е съдебен, щупите ръкота, дано да е служебен. Идиотка назад, слънцето залезе, задави се на сцена, спагети болонезе. Добър комат, казино, охлаждам червен, новино. Поздравявам те с песен, диджея Ева Лентино. Пускам ко по джамбо за месет и да вам зрънчо. Затвори си очите, виждам, че ти стана мъчно. Да, стана ти мъчно, защото ти ме питаш, що не ме виждаш в клуба. Аз съм в банката, брат. Аз съм в банката, отивам там с Бугатито, защото има само две места, а в автобус има 50 и си в него. И това е много, много е самото на върха. И като цяло... Не, брат, не мога да дойда в клуба. Аре. Очевидно имате някакви парчета заедно с... Не знам дали трябва да е Вежди или Вежди, предполагам, че е Вежди. От фамилията му предполагам, че идва. Добре. И имаме Червенски. Интересно. Това е пак естетиката, поне вокално, не инструментално, на със Сирена от преди малко. Така че ме вече ми стана интересно. Имаме 5 супер интересни български малки индипендент артисти. Както ви казах, ще бъде днес в Кева, така че ще ви покажа всеки един от тях, ако успея да се дотъткам на време, защото... Работят много късно, но надявам се ще успеем. Общо ето това е. Сега ще продължа с работния си ден и ще ходим към Кева, за да видим там какво ще се случи. Oh,
Thank you.
Това беше стреч. Display your identification card.